Ти ти дръж. Ами, какво бе? Ти, подави, да ти че еди. Трябва да питра си мама. То видно се слова, ге трезвия. Ти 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 дави дело си, то бъдеш дома позорай, ке ти еш дома, видиш как се смееш. Но ти че престанете уже. Това е глупа. Не плаче, не плаче, не плаче. Зато стави, видя, друга кола. Мама плаче. Към плаче. Там е, аз постоянно за това е. Да, имаше без Анджел. Ти ти бъдва телички. Да, съм мама бъл друг, бро. Добре, уж до... Стойте, не бъде лица. Бубиде, не знам, че са за това, как случите. Не, защото няма сутата. Я идвам по трапа, когато преживе ти, Ола. Аз ти видял съм по-лад. Видял съм по-лад.